И какво става, хора? Аз съм Батибонки днеска. Реших сутринта да си пише домашните. И влинах в EnderGod да видя нещо. И вижте го това. Ето го, Ace Doll на плеер. Си в лайва на спавна. Покани го в Mob Action. Я го питам как в лайва. Ето го. Виждате го. Ето, Ace Doll на плеер. Ace. Ето го името. Надявал съм да съм бил. Също така, този преди малко си джъмпише така. Всичките джъмпови ми минаваше и вика, искаш да ти го прата, да можеш да ги миниш и ти. И аз му казах не. И надявал съм да съм ви бил полезен и чао.